по-изтощаващо, отколкото можеш да си представиш, по-хубаво, отколкото можеш да си представиш. Наистина е съвсем нов начин, по който човек може да обича друг човек и да го е грижа. Основните ни притеснения са в социален план, когато детето започне да ходи на детска градина, на ясла, на училище, по какъв начин ще се отнасят хората, с които има досег. Докато бях по-млада, докато детето беше само далечна идея, си направих труда да проуча и да прочета по въпроса за еднополовите родители. И след като видях, че има множество сериозни проучвания, които показват, че децата от еднополови семейства се развиват идеално, това най-голямо притеснение отпадна. И другото нещо е с институциите, как ще се справяме, тъй като само едната от нас е биологичен родител и съответно в акта за раждане, а другата на хартия няма никакви права върху детето. Искам дъщеря ми да знае, че е хубаво и е правилно да бъдеш добър човек. Не е глупаво, не е наивно. Искаме да бъде щастлива, но ще направим всичко възможно и да бъде адекватен член на общност, а не остров сам за себе си.